И какво става YouTube? Тук сме в сервера на Toilet 35. Това е спална, сега ще го покажем. Тук намерих някакво име, не знам защо. Така, това е сервера. Тук, това е спалнат. Тук тия пък само глупости пишат в чата. Направо просто хиперяко. Тук е дупката, това е дупката. Това е LARP Enchant. LARP Enchant, сега ще отидем. Ето го, доста е красив все пак. Добре е до някъде направен. Тук LARP Enchant, тук от това не знам аз. Ще си рад нещо. End. Това е. Не да кажа, ще отидем сега. Хубав е сървъра. Това е End. Аз преди бях го билдвал. Ето. Това е End. Да. Доста е красив. Хостера е Toilet 35. В описанието ще има IP-то на сервера и скайпът му. Влизайте, забавно е. Може да не са много хора, обаче много милета стават напоследък. 10-20 чека са мили в дупката, като се вре целия сервер и това е за енда. Ще на LARP Skyblock. Те само глупости говорят. Ако пак пише скайпа, карай. Skyblock, това е Skyblock-ът. Я видим. Ето, това е Skyblock. Добър е. Да. Много е Skyblock просто. Ще кажа на гостера да прави този бък, защото тук може да се чупи такива неща. Но ще кажа на хостерът да го оправи. И това беше от мен. Надявам се епизодът да ви харесал. Изцяло. Влизайте в сървъра, забавно е, не лаги много. Даже не лаги. Само може на мен да ми лагва малко, защото снимам. Това е цял спалнат. Тук е енджанта. Енджантинг тейбълът. Не знам вече. Това е скинът на Додле. Примерно тук имаш някакъв скин. Се тази. Тук дупчицата доста е добра за PvP. Тук направо много големи лета имаше. Мисля, че това да е за клипа. Да е много дълъг. Към 3-4 минути. И това беше от мен. Надявам се да ви харесал и чао!